Надявам се да успея да бъда максимално изчерпателна. Няма как за 20 минути да кажа всичко, което искам, затова съм си подготвила и пищови. Ще ми извинявате от време на време, ще се придържам към тях, за да мога наистина да мина през повече теми. Но след това на щанда ви очаквам да отговоря на всички ваши въпроси. Чува ли се добре? Така. Аз съм Тяна Пресолска. Председател на Асоциация на медицинските козметици, медицински специалист, магистър-нутрициолог, преподавател в Медицинския колеж Йорданка Филаретова, член на Американската академия по антиейджинг. Също така съм и собственик на верига студия Дописима. Дописима идва от италианската дума белисима, което значи много хубаво, и звучната българска дума дупе. Всъщност е за много хубави дупета. Всичко започна в далечната 2007 година от моите комплекси за теглото, от моята борба с целулита и всъщност в едни 12 квадратни метра в една пристройка на гаражите на дядо ми, където тогава имахме соларно студио Шоколад, аз исках да правя процедури на себе си и на моите приятелки. Изобщо не ми е хрумвало тогава, че днес това ще бъде национална верига, че всъщност ние носим отговорността и за много неща диктуваме тенденциите и модата в козметичните процедури. Аз просто исках да бъда слаба и да нямам целулит. Днес съм на 40 години, имам 3 деца и смея да твърдя, че се чувствам добре в кожата си. Но през по-голяма част от моя живот, повярвайте ми, това не е било точно така. Проблемите ми с килограмите започнаха в ранна детска възраст и най-сериозно изразени бяха в периода около 7-10 годишна възраст. Благодарение на бабите ми, които така доста сериозно се грижаха за това аз и 6-мата ми брати и братовчеди никога да не бъдем гладни. След това, мисля, че първата ми съзнателна диета беше в подготвителен клас. На 15 годишна възраст вече редовно ходех на антицелулитни процедури. От тогава никога не съм отговаряла официално вече на... не съм била затлъстяла, не съм била дебела. Но в същото време никога не се чувствах достатъчно слаба. Отне ми да завърша магистърска степен по нутрициология, хиляди часове четене, учене и наистина много време, за да разбера реално всичко, на което съм се подлагала, какъв ефект е имал върху моето тяло, върху моето здраве и повярвайте ми, до ден днешен още се боря с някои от негативните последици. Какви са щетите? Ще ви разкажа какво съм си правила. Разбира се, по-лесно ще ми да ви кажа какво не съм, но все пак в интерес на лекцията ще споделя с вас малко повече за моя личен път в тази борба. Да, не бях дебела, но, както 95% от дамите, и аз имаше неща, които исках да променя по себе си. Статистиката показва, че над 90% от жените страдат от целулит и има нещо в тялото си, което биха искали да променят, да коригират. Генетично имам тънка талия и за закръглен ханш. Никога не съм харесвала бричовете си. И заради неправилна стойка и може би заради неправилна процедура в съвсем самото начало на моята кариера, единия ми крак, единия брич, левия, беше с около 2 см по-голям от десния. И всъщност на този брич може би няма нещо, което да не съм пробвала от това, което се предлага на естетичния пазар. Като започнете масажи, вакуум, радиочестота, микровълнови вълни, кавитация, замразяване, липолитици, какво ли не. И повярвайте ми, брича си беше там. Въпреки че всеки ми обещаваше, че с тази процедура вече 100% ще се махне. Преди 2 години дори се подложих на липосукция на този крак. Към този период вярвах, че това е последното, което не съм пробвала и колкото и по принцип
да не съм фен на инвазивните процедури, вярвах, че трябва да опитам всичко в моя път да намеря решение. Интересното обаче е, че година по-късно забелязах, че брича и точно в банана зоната всичко се връща, все едно никога не съм си правила операция. Още по-интересното е, че когато направих самата интервенция, те дори не можаха да излечат особено количество мазнина, защото това реално, въпреки че изглеждаше обемно и подуто, се оказа, че е възпалена съединителна тъкан, която е склонна да оттича. И точно за това на голяма част от процедурите, които си бях правила, колкото по-инвазивни бяха, толкова повече зоната се възпаляваше и увеличаваше обема си. Което съм сигурна, че никой от нас няма как да знае точно какво се случва под неговата кожа. И точно за това сега едно от нещата, в които ние искаме да се развиваме, е да предложим ехографска диагностика на съответните части на тялото, за да знаем всъщност с какво си имаме работа. Дали е целулит, дали е фиброза, дали е задържане на вода, защото в нашата сфера много клинични проучвания, за съжаление, липсват. Естетиката е доста млада като специалност и се развива с изключително бързи темпове, за което ние няма как да знаем точно какви са резултатите от всичко, което си правим. Трябва да минат едни 10-20 години и тепърва ще се разбере точно това, на което сме се подлагали, как ни се е отразило. Така. И както казах, дори след липосукцията, брича стана даже по-зле. Хапва малко, веднага лявото ми дупе се увеличава. Ако малко повече отслабна обаче, целулит е още по-видим и е в комбинация с отпусната кожа на мястото на липосукция. Не харесвам липосукцията като метод. От друга страна, клиентите, които са били на липосукция, са доживотни клиенти на антицелулитните процедури и апарати, така че има някакъв баланс от гледна точка на бизнес. Човекът, който има най-голямо влияние в България за научните разработки въобще в тема целулит, е, за съжаление, покойния сега професор доктор Иван Топузов. Той е отделил над 25 години от живота си в системно и задълбочено разглеждане на всички теми и патологията, физиопатологията на целулита. Той самият твърди, че след злокачествените заболявания, целулита и затлъстяването са най-често рецидивиращите патологии. И всъщност, дори една вариация в теглото от килограм-2 е доста голяма предпоставка за развитието на целулит. Някои автори дори твърдят, че няма решение с целулита, че е въпрос на време всички да имаме целулит, защото, както казва професор Бачи, това е Алцхаймер на съединителната тъкан. И тя е неизменна част от процесите на стареене. От друга страна, обаче през 2020 година Световната здравна асоциация обявява стареенето за болест и ще се търси решение на стареенето. Няма как един целулит да ни спре и да не намерим решение за него. Днес моята цел и моята молба е да погледнете на целулита по един различен начин. Това не е просто един естетичен дефект, не е просто една портокалова кожа. Всъщност това е, което виждаме на повърхността. Но в дълбочина процесите са доста по-сериозни и доста по-страшни. Да, ще кажете, нормално е да имаме целулит. Такой няма целулит. Само че до 2050 година в Щатите ще е нормално всички хора да имат диабет тип 2. Статистика твърди, че 95% от населението ще са болни от тази болест. И докато е нормално бабата да има целулит, разширени вени, напукани капиляри, днес все по-млади и млади момичета, новите поколения много по-рано и много по-сериозно се сблъскват с целулита. И аз вярвам, че това е един начин нашето тяло да вика за помощ, защото кожата, не само по лицето, по цялото тяло е начин да отрази вътрешното състояние и нашето цялостно здраве. Затова аз наистина ви съветвам
да се замислите, защото в дългосрочен план целулитът се отразява, както в момента цитирам професора, целулитът е с напредване на заболяването, невинните изменения се отразяват на обмяната на веществата, на сърдечно-съдовата система и на опорно-двигателната система. Пораженията са доста сериозни. И ако сте ми повярвали и да кажем, решите, че искате да се грижите за здравето, за тялото си, да се справите с целулита, логичният въпрос е, а сега какво? Какво да правим? Много ми е трудно да ви дам съвет какво да правите. Затова ще ви кажа какво да не правите. Ако някой ви каже, че трябва да търпите болезнени процедури, да станете цялата на синини и хематоми, за да се отървете с целулита, повярвайте ми, това не е правилен подход. Както казахме, целулитът е патология на съединителната тъкан, която захваща в периферията кръвоносната и лимфната система. Ако кръвоносната и лимфната система вече са проблемни, те са компрометирани, как точно едно допълнително разрушаване на капилярна мрежа, каквото са всъщност хематомите и кръвоизливи, ще помогне за подобрението на този проблем? От друга страна, ако ви боли, каквато и да е процедура, първото, което се случва е, вие вдигате кортизола, оттам се вдига инсулина, стопират се абсолютно всички процеси на отслабване и анаболни процеси. Съответно, в този момент вие няма как с болезнени процедури да се справите с нежеланите килограми. Просто чисто химически трябва да знаете, че отслабващите и антицелулитните процедури трябва да са много приятни и релаксиращи, за да може тялото ви да влезе в режим, който да позволи промяната да се случи. И понеже повечето пъти целулитът и мазнините вървят ръка за ръка, ако искате да се отървете от нежеланите мазнини по корема, моля ви, никога не давайте да ви правят процедурата кавитация директно върху коремната кухина, насочена към вътрешните ви органи. За съжаление, нашия пазар е тотално нерегулиран. Всеки може да прави каквото си поиска и тази процедура се предлага съвсем спокойно под път и над път във всеки козметичен салон. В Европа тази процедура е разрешена само под действието на медицински специалист и има много специфична техника, която я прави безопасна. Знаете ли какво е кавитацията? Това е тип механични вълни, както е ултразвукови вълни. По подобен начин се разбиват камъни в бъбреците. Всъщност, идеята е ние да разбием адипоцита. Ако в чаша, в една прозрачна чаша, сипем сурово яйце, отгоре ще е белтъка, ще видим как жълтъка плува спокойно. Когато допрем на крайника за кавитация, след няколко секунди до минута, зависи от мощността на уреда, ще видите как мембраната на жълтъка се разпада и съдържимото изплува, става една микс. Точно това е, което се опитваме да направим с всички процедури за неинвазивно отслабване. Или да разрушим масната клетка, или да направим по-пропусклива клетъчната мембрана, за да могат свободно да изтичат масните киселини в лимфния поток. И както ви казах, аз не харесвам липосукцията. Не мога да кажа, че съм привърженик, но поне мазнината се изважда от тялото и тя не натоварва черния дроб. И ясно е, че има други очевадни рискове, в никакъв случай не я рекламирам. Но тук това, което се случва при всички процедури за неинвазивно отслабване, а под всички, говорим радиочестота, микровълнови вълни, хайфу, познати под търговското име, като почнем Venus Legacy, Onda, Accent Prime, Exilis, Cynosure, New Era Tide, каквото се сетите, което нагрява мазнината, точно това цели масната клетка или да доведе до апоптоза, тя трайно да бъде увредена и съдържимото й да изплува, или съответно през мембраната
да могат втечнени масните киселини да влезнат в лимфния поток. Оттам обаче те къде отиват? Те не се изпаряват. Те отиват в черния дроб. И ако вие не спортувате след процедурата, нямате увеличена физическа активност или калориен дефицит, нямате дрениращи процедури, масажи, терапии, които да подпомогнат вашата лимфна система, то повярвайте ми, ефекта далеч няма да е това, което очаквате, чисто визуално и за сваляне на обиколки, а в същото време не знаем в дългосрочен план колко натоварващо би било това за вашето тяло. Защото в масната клетка, освен триглицеридите, имаме и всички токсини. Масните клетки в мазнините ние събираме отпадните продукти, които тялото ни изгражда в естествения метаболизъм или съответно приемаме отвън. И когато те се изсипат в нас, ние допълнително имаме една интоксикация. Ако се е предизвикала апоптоза или, не дай си Боже, некроза на масната клетка, това допълнително активира имунната система и възпалителен отговор, който, повярвайте ми, не е най-доброто нещо, което всеки един от нас иска да си причини. И така, казахме, че всъщност целта на мероприятието е да намалим мазнините. Те минават обаче през черния дроб и ако ние нямаме промяна на начин на живот, а много хора от нас нямат идея дали черния им дроб е окей. За съжаление, статистика показва, че супер много хора, които нямат затлъстяване, имат омазнен черен дроб, без да са алкохолици. В момента и при децата има ръст на омазнения черен дроб заради прекомерната консумация на фруктоза. Всичко, което консумираме, предимно пакетирани неща, е допълнително стабилизирано и обогатено с фруктоза. Фруктозата, като тук не се сещайте само за плодовете. Фруктозата, която е в естествения си вид в природата, тя все пак е комбинирана с фибри и е в много по-малко количество. Но когато е под формата на вафли, шоколади и друг тип пакетирани изделия, тя директно отива към черния дроб и за разлика от глюкозата, тя не може да се ползва за енергия. Тя реално единствено натоварва черния дроб и само там може да се обработва. Ако, както казахме, имаме и мазнини, и целулит. Съдя и по себе си, аз съм имала и целулит и мазнини, но повече ме дразниха мазнините. Някак си винаги искаме първо да отслабне, а пък после ще мислим за качеството на кожата. Само че, ако имаме целулит, значи нашата лимфна система вече е компрометирана. И всяко локално топене на мазнини в дадена зона ще бъде не на 100% ефективно, защото тялото ни много трудно ще го изхвърли. Ще изхвърли тази мазнина през системите. Затова аз имам една любима процедура, ендосфера. Всеки навсякъде в цяла България може да я пробва безплатно. Абсолютно неинвазивна, прави се и на бременни, може да се прави на хора с разширени вени, капиляри, изцяло механична. И наистина може да се направи на абсолютно цяло тяло, лице, бюст, стъпала. Просто опитайте я, защото ефектът е видим от първата процедура. Лошото обаче е, че една процедура не е достатъчна. При всички процедури, които са близки до физиологията, се изисква курс от процедури, който обикновено е между 10 и 20. Те се правят по-начесто, обикновено 2 до 3 пъти седмично. Това не се харесва на клиентите. Всички искаме, ако може с едно посещение, една процедура да имаме максимален ефект. И точно това ни предлагат съответно и производителите. Все по-мощни машини, които се правят по-агресивно и просто даваме време на тялото ни между 2 седмици, 1 месец, 3 месеца между процедурите да се възстанови естествено от това увреждане, което ние сме предизвиквали. Било то увреждане на колагена, било то увреждане на масната клетка или таргетираната травма, която ние целим с голяма част от процедурите, които се предлагат. И разчитаме на естествените възстановителни процеси на тялото. Само че
Кой от нас не живее в стресирана среда? Кой няма недостиг на есенциални микро и макроелементи? Кой съответно може да каже, че всичко е окей с неговото здраве, че да знае дали тялото му ще може да се регенерира? Аз ви казвам, че почти няма. Няма някой от нас, който да е в идеално състояние и да може да разчита на 100%, че тялото му с всичко ще се справи. И процедурите, точно затова те са върха на айсберга. Процедурата не е нещо, с което трябва да започнем. Без рационално хранене, без движение, без сън, без достатъчно прием на вода, просто си даваме парите и времето за процедури и очакваме нещо вау да се случи, а то няма как да се случи. И от друга страна ще попитате, добре ще правя диета, ще спортувам, тогава за какво ще ходя на процедури? Аз така или иначе ще отслабна. Да, може би, ако сте на 20 или ако за първи път започвате с процедури. Но повярвайте ми, всеки следващ път, когато вкарвате следващи процедури, ефекта никога не е същия. Целулита става резистентен. Целулит еволюира. И всъщност точно това е голямото предизвикателство. Когато започнем да се грижим за него, да го докараме до край. Често пъти клиенти споделят своите притеснения. Имах приятелка, тя нямаше целулит, докато не почна да ходи на процедури. Това, което се случва, е, че в началото повечето терапии дренират водата. И ако представете си един буркан пълен до половина с камъни, догоре с вода. Да, на повърхността всичко изглежда сравнително гладко. Но когато изсипем водата, почват да се виждат камъните. Те са били преди това също там. По същия начин и целулита не се вижда с просто око, но с палпация в началните си стадии, когато притиснем кожата, чак тогава го виждаме. Но това не значи, че процесите вече не са започнали и е въпрос на време да еволюират. Така че превенцията на целулита е изключително важна и всъщност моя съвет е не правете грешката да го оставяте само за 2 седмици преди лятото. Това е нещо, което наистина, особено когато се прави на цяло тяло, защото повечето лимфни съдове и канали са в горната част на тялото ни, а повечето хора се третират само краката. Докато обработваме само крайниците, няма как да очакваме да имаме оптималните резултати. По-добре еднократно, когато инвестираме време и средства, след това да продължим с поддръжката и да не губим тренинг, поне веднъж месечно, ние да правим било то масаж на цяло тяло. Повярвайте ми, един релаксиращ масаж на цяло тяло, той също е антицелулитна превенция. Всяка грижа за тялото, от студените душове, от четковия пилинг, от това, както казах, да си направите масаж или да отидете на сауна, всичко това е антицелулитна терапия. За всички вас, които сте пробвали различни неща и сте останали разочаровани, искам да ви подаря безплатна консултация с мен за всяко нещо, което ви вълнува и от новия ни анализ, както казах, екографската диагностика до края на месеца в нашите салони. За всички от вас, които тепърва започват и още нищо не са правили, искам да подаря безплатна демо процедура с PowerPlate. Защото ако има едно нещо, което да направите сега, за да бъдете по-здрави, по-красиви и да работите с дълголетието си, то това е да започнете да спортувате. Да, не всички сме фенове на спорта, не всички харесват фитнеса, но точно за това разработихме концепцията FitHack, за да може да предложим решение за мускулна сила и издръжливост с X-Body, за гъвкавост и мобилност с Pilates Reformer, за костна плътност, възстановяване след раждане, за кардиотренировки и съответно за тренировка против целулит с PowerPlate. И ако нещо искате да направите за вашето здраве, откажете цигарите. Науката е единодушна. Тютюнопушенето е враг номер 1 на красотата. Спортувайте и се погрижете за съня си. Без тези неща всички процедури ще имат частичен ефект. Благодаря ви за вниманието. Бъдете себе си, бъдете здрави. Това са моите контакти.